Казвам се Самуил Велев от София, на 24 години и се занимавам с живопис. За нова филм е истинско удоволствие, че имаме възможността да продължим да работим с един, за мен, изключителен съвременен български автор и изобщо артист. Самуил Велев. Още от малък винаги съм рисувал, шил, творил. Затова завърших специално живопис в Националната художествена академия. Работите му като цяло търсят израз на вътрешното състояние чрез различни техники, жест, материя и изразни средства. Изключителна рефлекция на това, което съм, и се радвам, че правейки го намирам публика. С цветовете си разказвам за характера на човека, за историята. Опитвам се чрез тях да внуша идеята, която седи зад картината. Често несъзнателно се сменят гамите спрямо периоди от творчеството ми. Като културен мениджър за мен винаги е било много важно да имам възможност да работя с млади таланти. И от около 4 години тази моя мечта се сбъдна, защото животът ми срещна с Десица Никеджиева и аз започнах работа по почти всички нейни проекти в Фондация Стоян Камбарев и нова филм, който основен партньор е фондацията. La Tercera Nave е много интересен проект, който осъществихме. Това е изложба, която вече се е състояла в Мадрид. Задачата бе да намерим артист, който има реализиран в чужбина проект, но не го е представил в България, и това бе една от причините ни да се спрем на артиста Самуил Велев, който е част от голямото семейство на Фондация Стоян Камбарев. Той е носител на специалната награда за полет в изкуството и победител в категория визуално изкуство на Фондация Стоян Камбарев. Вече 17 години успяваме да подкрепяме и да даваме криле на младите и талантливи български артисти от различни области. Както казах, Самуил Велев е един от тях. Той е изключителен, той е различен, той е разпознаваем, с силен вкус, стил, един истински съвременен експресионист. Заедно с нова филм ние успяхме да осъществим 3 изложби на територията на България. Самите изложби са придружени от творчески ателиета. Благодарение на този проект за първи път правя самостоятелна изложба извън София. Творческата колекция, която е изложена в момента, е работата ми по време на резиденция в Мадрид, La Tercera Nave. Колекцията представлява 3 различни серии, като всяка разглежда различни проблеми. Първата серия е What are you looking for? Изследва инвазията в пространствата, разглежда точно това, воайорството в личното пространство между двама човека. Серията Handle разглежда нуждата от допир и компания, която си сам. Третата серия е Reached. Тя разглежда тези малки допири между двама човека, които разказват за техните взаимоотношения. Колекцията като цяло рефлектира творчеството ми, защото то се занимава с човека и как е възприеман. Художник, чиято работа е фокусирана до голяма степен като средство за изследване на човешката природа с всичките й дълбочини. Трите серии разглеждат по различен начин това. Интимност и лично пространство. Също така в останалите до момента винаги фокус е върху портрета. Следователно погледа на фигурите винаги гледа към публиката, към обектива. Интересен факт е, че на предишната изложба между двама картините гледаха към хората, т.е. към нас, доста експресивно, докато на тази изложба La Tercera Nave са по-затворени, повече към себе си и тук може да усетим повече тази емоционалност между хората.
Един от първите ми проекти, в които бях уверен, беше участието в изложбата Без почивка на фестивал Призма, който се фокусира върху неуморното лутане на ЛГБТ и плюс общността, в опит да намери своето място в обществото. Серията се каже Mask for Mask. По-специфично разглежда натиска върху гей мъжете да бъдат по-мъжествени и да угодят на хетеронорматива. Кое е най-интересното и важното от този проект за мен? Ние подавахме ръка не само на Самуил Велев, а и на много млади, съвсем малки художници. Работата с деца беше много вълнуваща и в трите града, всеки беше много различно. Като във Варна, благодаря специално на Татяна Савченко. В Велико Търново Самуил Велев се срещна с прекрасните ученици от училището по изкуства в село Руселя. В София бяхме в арт-ателието на Ангелика Радева. Те показват силата на изобразителното изкуство като едно невербално, но дълбоко емоционално средство за въздействие. Основната идея, която ми хрумна, когато решихме да правим тези творчески ателиета с деца, бе да инспирираме и да докоснем тяхното въображение, тяхната креативност, тяхната необятност. Беше ми любопитно всяко дете как ще развие задачата, която им давам. За целта ние раздадохме на всички деца една рисунка на ръка. И те трябваха да завършат рисунката, да прилича на всичко друго, но не и на ръка. Получиха се невероятни картини с страхотен колорит, с въображение, което само едно дете може да има. Нито една картина с нито една не си приличат и смятаме да направим една изложба само с тези детски картини. Се получи доста интересно. Тези изумителни срещи с тези фантастични деца наистина се превърнаха в едно естествено продължение на изложбата и на смисъла и идеята, която Самуил Велев представя с цялото си творчество. Ние работим усилено по изграждането, утвърждаването и популяризирането на млади български таланти. Откритията на Фондация Стоян Камбарев винаги ни впечатляват с колоритността си и Самуил не прави изключение. Той е доста чувствителен, експресивен артист, който наистина с удоволствие следим. Неговите произведения се отличават с дълбочина и способност да предизвикват размисъл. Можете да видите различните цветове, различните техники, дори различните размери. Вие ще видите той как работи с цветовете и как успява да представи емоцията. Той оживя студиото по един много нетрадиционен начин и може да се усети духа на неговото изкуство тук при нас. И не е случайна нашата подкрепа към Фондация Стоян Камбарев и Нова Филм. Защото ние намираме много общи пресечни точки. Младите творци в днешно време, те имат 360 градусов поглед върху изкуството. Те не просто рисуват една картина, зад тази картина има много смисъл, има много каузи, има много идеи, които трябва да бъдат разказани. Имаме възможност чрез тези проекти да достигнем до аудитория, която е извън пределите на столицата. Бих искала специално да благодаря и на трите прекрасни арт пространства, в които се състоя това мини
турне на Самуил. Като първата беше в Варна, в Ребонкърс. Втората беше в пространство там, Велико Търново. I'm from Australia and I'm here tonight to see the art. В момента сме в изложбата на Самуил Велев. Радваме се, че той е наш гост. Той ми разказа за резидентната програма, по която е бил в Испания и там е създал всички тези красиви творби. That the pieces here are a beautiful reflection of color and combination and composition. Имахме малко предизвикателство, защото там не е като цяло пространство адаптирано за визуални изкуства. С тези каменни стени малко трудно се става монтажа върху тях, но той беше толкова спокоен и уверен още от самото начало, че всичко ще бъде наред и това не е предизвикателство. И наистина и така се случи, намери начин по фугите на камъните, различни предмети, за да може да закачи нещата и те седят наистина красиво на фона на тези твърди скали, тези хубави топли цветни платна. What really caught my eye was the color palette. I love bright, bold colors. С радост представяме тази изложба в Велико Търново и се надяваме, че тя ще бъде видяна от много хора. And I think it's really beautiful the way that they contrast against this stonework and the old building. Приключваме проекта с третата изложба в Unicredit Studio. Наградата ни е възможността да направи своята изложба в Unicredit Studio. Нашия победител е Самуил Велев, когото каня при мен. Самуил, нашето студио е отворено за теб и ще се радваме да пишеме историята му заедно и след 100-ната изложба. При нас е кулминацията. Ние тук в Unicredit Studio слагаме финал на този проект и сме щастливи, че може да го подкрепим заедно. И според нас, моите артисти имат нужда точно от това поле, на което те да покажат своя талант, публика, пред която да разкажат, било то чрез визуалното си изкуство или дори с думи, какво са направили и защо. Всеки град, обстановката различна, публиката в голяма степен и по различен начин подреждаме изложбата, съобразно пространството. Проектът е съпътстван от луксозен каталог, който е интерактивен. Може да се види филмче, което е заснето специално за Самуил Велев във връзка с неговата победа в категория визуално изкуство на фондация Стоян Камбарев. Предстои. Нагоре. Да се занимаваш с изкуство в България е нещо изключително трудно. А да бъдеш млад артист и да се занимаваш с изкуство в България е още по-трудно. Според мен е много важно да бъде подкрепен един човек, докато е млад, защото знаем награди за цялостно творчество, които не са за пренебрегване, но е важно, когато имаш най-много нужда от подкрепа, да я получиш в точния момент. Някой да повярва в тях и да им каже: ти си избран, ти можеш, ти си изключителен, ти си специален. С удоволствие следим творчеството на Самуил Велев. Това е втората изложба, на която идваме. И се оказва, че той има вече много сериозен фен-клуб, както от млади хора. Страхотен артист. Ние сме му големи фенки и винаги идваме на изложбите. Така и от меценати и от колекционери. Например, един от тях е Николай Неделчев, който го подкрепя. Все повече хора започват да купуват изкуство и виждаме, че Самуил е много хубав пример за това, защото около него вече има колекционери, които си го следят, идват му на студио визити, избират си работи, които все още дори не сме виждали на изложба.
По време на образованието си тук, от нуждата за експеримент с колеги, създадохме формата DRZ Play, платформа, която обединява изгряващи артисти, давайки им пространство за експерименти. Възможностите за млади артисти са малко. Виждаме, че през последните години понарастват постепенно, което е страхотно. И в тази връзка съм много щастлива от това, че е подкрепян от фондация Камбарев и от други меценати, които ценят изкуството и помагат на младите творци. Подкрепата е нещо много важно и тя трябва да бъде дадена на време. Ние помагаме? Не помагаме. Ние просто сме до младите таланти, до младите артисти и сме горди с това, което правим заедно. За да може да има изкуство, трябва да има много сериозна подкрепа и политика от държавата. Това е начинът, по който се случва и в другите държави. През последните години особено трудно успяваме да намерим различни източници на финансиране. Затова за мен е огромна радост, когато успеем държавата да ни подпомогне. Трябва да има прозрачност на политиките, на как се избират хора, на как се избират проекти. Трябва да има механизми, с които могат тези избори да бъдат запитани защо са избрани тези хора. И искам специално да благодаря на Национален фонд култура и План за възстановяване и устойчивост, защото той ни даде възможност наистина да подпомогнем тези млади таланти, като създадем проекти, които надграждат техния творчески път. И най-вече имаме възможност да достигнем до аудитория, която е извън пределите на столица. Много се радваме, че все пак тази година има проекти за млади артисти, които са одобрени, не само на Самуил, но и на други. Аз съм много щастлива, че Самуил като един млад творец може да се отдаде само на творчеството. От години и половина някъде се издържам само това, само правенето на изкуство. Защото знаеме в България колко е трудно на младите хора, прохождащи в изкуството, да се отдадат само на него. Обикновено трябва да споделят с други професии. И да, щастлив съм, че имам възможността. Живопис. Да съм щастлив. Много голяма възможност. Надявам се изложбата да ви хареса и ние с удоволствие ще работим по следващ проект на Самуил. Бих казал, че ако изкуството ти се опитва да отговори на очакванията на публиката, то спира да бъде твое.